в предишните епизоди. Антон сега ще дойде. Разбира се, или ще се обади, че баба му е болна и котката му ражда. Мама се обади. Извикали бърза помощ за баба. Наистина ли можете да помогнете? Дай ми адреса. Ще спася твоя дрислю. Няма на кой друг да се обадя. Като дойда, ще се разберем. Какво трябва да ми кажеш? Какво? Вече няма да ви моля за помощ. Психо, и аз се размърдай. Вера, ти се мъчи с магарето, а ти не си помръдваш задника. Помогни ми да го отнесем, хайде. Да не си бракувал някого. Да, скоро ще бракувам. Елвира иска да подреждам. Така ще я подредя. Она е скокчето ли? Да, същата. Свясна жена е. Не дрънкай, хващай. Братле, защо си толкова кисел? Не съм кисел, зъл съм. Тук никой не ме уважава. Избили са ти бушоните. Зарежи всичко. Дай да отскочим до Турция, да поразпуснем. Като се попечеш, ще ти мине. Да, а Елвира после ще ми стъжни живота. Хващай магарето. Хайде! Мутра по заместване. Здрасти, какво правиш? Здрасти. Проверявам мозъкът ми на коя ръка дава приоритет. Ти защо си толкова щастлива? Кажи. Бип билети за концерта на Дорн. Откъде ги взе? Подариха ги на баща ми. Но жена му си изсветлява ареолите на бюста и не може. И аз ги взех. Мащеха, бюст, Дорн. Да, има логика. Искаш ли да отидем? Ами, имах други планове за днес, но мога да те зарадвам. Тогава в 8 пред клуба. Хайде да е в 7:58. Не обичам баналностите. Дай. Дай вдясно. Стига, сприхох. Няма никаква полза от това, че съм учител по физическо. Никаква. Опа, сауна. Да му се не види. Ето ти Турция на тепсия. Днес какво е? Събота. Супер! Отдавна не сме почивали като хората. Слушай, ще извикам едно приятелче, ще оправи всичко за един ден. Ще си направим якото. Не става. Глупости. Фома, не мога да те позная. Помниш ли Стругицки и Кунст? Едните работеха като волове, а другите знаеха как да почиват. Вярно, че еднакво гадно обряха, ама Кунст поне живяха красиво. Хайде, забрави за всичко. За Таня, за Саня, за Маня. Разпусни бе! Да, нещо се омотах. Давай, ще седнем, ще си починем. Може и да убедя Таня да дойде. Аха, юная, яката, скокчето. Не може, шефка е. Искам само да си пообщувам с нея, по-учителски. Усещам как мирише на печено, братле. Алена, Да, какво става с Борисов? майната му на Борисов. Писна ми. Това беше последната капка. Казах му, че като не може да намери пропуск за клуба, да се разкара. Аз ще съм с приятели. Нещастник. Тъпанар. Изрод. Щом вече е свободен, може ли аз да тръгна с него? Да, още е рано. Трябва да мине време. Здрасти, кифли. Какво искаш? Нищо, проверявам дали не сте голи. Банана е чупката. Поне се целунете. Банане? Добре, изчезвам. Саша, Видях статуса ти, че всичко е сложно. Станало ли е нещо? Не, че може да е станало, но ако ти е тъжно... извинявай, но не ми се говори. Имам 2 билета за Дорн. За ВИП се паре. Няма ли с кого да отидеш? Не, че няма, но ако ти... Исках да се полюбувам на небето в парка. Но и клубът е вариант. Тогава в 7:58 пред клуба. Хайде в 8. Да, в 8. Пошегувах се. Миналия път взех 2 тебешира по-малко. Затова сега вземате 5 повече. Извинете. Ще ви оправя аз. Здрасти. Трябва ли ви тебешир?
Тебешир, да. Така трябва да се живее, че да не те отчертаят с Тебешир. Какво е мъртвия човека? Не е жив. Има изключения. Зомбитата, Виктор Цой Ленин. Имате ли планове за довечера? Да нямате конкретно предложение. Много конкретно. Конкретно сауна. Конкретно тук, в училището. Конкретно в мазето ни. Вероятно не знаете, но Елвира Петровна затвори сауната. Беше станал голям скандал. Този по трудово изгоря. Добре, Елвира, оставете на мен. Като дойде, ще затопля. А като му е топло, човек е по-добър, отзивчив. Какво решавате? А? Какво? Щом е така, сме съгласни. Разбира се, супер! Супер, жени! Светленце, може ли за малко? Както пожелаете. Такова... Нали стане сте приятелки? Ще я поканиш ли ти? За да няма отсъстващи от колектива. Разбираш, нали? Добре. А аз какво печеля? Каквото искаш. Ще ти уредят Тебешир с размера на конска глава. А? Защо се биеш, бе, мустакатко? А? Не се биде. Банан, да не сте откачили? Изтрещяхте ли? Ами, ние... Вие мъже ли сте? Двама срещу един. Ум имате ли? Ние само се шегуваме. Да, бе. На такива трябва да им се дава предимство. Ясно? Фръсни ги поведнъж. И двамата. После с банана ще се биете в двубой. Няма да се бия. Синко, всеки мъж трябва да може да се бие. Разбираш ли? Не, ще ходя на клуб и си пазя лицето. Ти ще ходиш ли? Не. Тогава що се хилиша? Докато ти ръкоблудстваш вкъщи, той ще ходи в клуб. На трите носа. Лъже. С кого ще ходиш? С Саша Мамаева. Само с нея може. И я марш от тук и двамата, чупката банан. И ти? Хайде! Виж, Гена, т.е. Валя, в клуба не мисли за лицето си. Внимавай никой да не обиди Саня Мамаева. Разбра ли? Ако я обидят, удари в стомаха и веднага го душиш. Тихо, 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 тихичко, тихо. Седни малко тук. Дишай. Трудно е за вярване, но не съм ходил на клуб. Валя, искам да поговорим. Чакай малко. Дълго мислих какво да облека. Мислех слачени обувки, панталон и бяла риза. Но реших, че искам да се откроя от тълпата. Казвай. Уха, нали? Не зная как да ти кажа. Именно тази реакция целех. Имаме бонус от дядо. Ще ни откара чак до метрото. Дойдох да ти кажа, че няма да стане. Кое? Поканих Антон и той прие. Прости ми. Разделили са се с Алена и реших, че сега е моят шанс. А ако облека костюм? Валя, извинявай. Но трябва да ме разбереш. Искам да предложа на Антон алтернативен вариант, за да знае, че има момиче, което го харесва. Разбирам. Представи си, двамата сме. Дорн пее "Искам да те разгадая" и аз му признавам чувствата си. Валя, Супер план. плачеш ли? Какви филми обичаш? Какво? Какви филми обичаш? Да, съгласен съм. Аз 51 срещи. Овца, с кого се е довлякла? Добре, че Дорн ще пее след час. Можем да си поговорим. Да, Саня, извинявай. Сега се връщам. Ще пиете ли нещо? Вино? Не, благодаря, не пием. Принципна позиция. Какво правиш тук? Борисов, ти какво правиш? Хайде чупката. Откъде намери пропуск? Искате ли да украсите тази вечер? И така ни е весело. Откъде? От приятел, който няма проблеми с парите. Няма ли да й предложите нещо вкусно? Промоция 3 блюда на цената на 2. Обаче ти е уредил пропуск само за дансинга. Супер, аз съм в VIP Сепере. Там е за боговете.
Има ли проблем? Досажда ли ти? Споко, охранител. Дойдох от сепарето да я поздравя. Няма проблем, познавам го. Вижда се, че сте сериозен човек. Имаме африкански трепач. Ще го опитате ли? Може. Бързо се изпари. Ако искаш, може да дойдеш при нас. Ами не знам. С приятели съм. Но щом ни каниш, ще дойдем. Защо стоите така? Много сте тихи. Събличайте се. Разтресете целулит. Чак по бельоли? Направо без гащи. Готово. Пилонът е готов. Опа! Пардонясайте ме, моля. Дръж се прилично. Интелигентен човек си. Фома! Къде е кокчето? Не ме дразни, заеми се с дамите. Скучно им е. Нали обеща купон? Да! Ей, що вехнете, бе? Не можете ли да купонясвате? Сега ще ви науча. Хайде, жени и Льова, отиваме в сауната. Хайде. Още не сме се съблекли. Хайде, Вера Ивановна. По пътя ще се Хайде, съблечете. географио, сега ще дойде. Опа! Влизайте, де! Хайде! Мирише на билки на евкалипт ли? Аха, аптекарски разтвор номер 1. Как си? Добре. Много добре. Прекрасно. Видях едни познати. Може ли да дойдат при нас? Ами да, разбира се. О, мама Ева, здрасти. Красива рокля. От баба си ли я взе? Не се сърди, тя така се шегува. Какъв е депозитът на масата ни? 50 000. Защо седим така тогава? Келнер, 16 коктейла Лонг Айланд. И чипс. Ние сме банда! Ездачки, я ела насам. Защо сте тъжен? Знам. Много тайни местенца тук. Радвам се за теб. Къде е Таня? Къде? Не ти ли казах? Няма да дойде. Със Слава са в някакъв клуб. Ясно. А телефона имаш ли? Защо си се вторачил в Таня? Тук, между другото, има и много други свободни жени. Искам да ги поканя със Слава, за да купонясваме колективно. Колкото повече хора, по-весело. Внимавайте, Олег Евгенич. Бягай, биологио. Ало? Да? Таня, Фома се обажда. Олег Евгенич. Олег Евгенич? Защо не? Ела при нас, купонясваме. Много ни е весело. Географията щупи пилона. Психологията се полива с шампанско. Льова, той се прави на кон. Яко е. Чудесно. Благодаря, но и при нас е весело. Не колкото при вас, но... Ако такова, вземай Слава и идвайте. Не се цепи от колектива. Искам, но няма да мога да дойда. До скоро. Таня, как си? Забавно ли ти е? О, да. Много ми е забавно сама. Не се ядосвай. Нали ти казах? Пълно е с приятели и познати и трябва да ги поздравя, да поговорим. Така е. Съжалявам. Да, разбира се. Върви, разбирам. Не се сърди. Няма да се бавя. Защо не потанцуваш малко сама? Запознай се с някого. Пини нещо. Искам да изгоните онези, които незабелязано ще ви покажа. Вие сте ги довели, оправяйте се сама.
Ние се седяхме с приятеля ми, а те ни пречат. Сонзи ли? Ами... да. Не ме интересува кой кого не е разделил. Тогава ни изгонете всичките. Защо? Защото пием алкохол. В клуб? Алкохол? Какъв ужас. Ами... още нямаме 18. Тогава пийте тихо мълком. Важното е да нямам проблеми. Ох, малумник. Двойка. Паднахте ли ми? Защо сте толкова тъжни? Хайде да се развихрим. Саня, спри, ще паднеш. Мамаева, мислех, че носиш повече с тия килограми. Къде успя да се натряскаш така? Къде? Навсякъде, нали имаме депозит? Слизай вече, не е смешно. Какво става тук? Става пълно изцепване. Нямаме нищо общо. Тя се е напила. Ние сме добре. Елате с нас. Чакайте. Изведете всички. Към вас нямаме претенции. Приятно прекарване. Чакайте, моля ви. Пуснете я. Още малко и ще си вадиш главата от раменете. Какво? Ти знаеш ли с кого говориш? Един момент. Татяна Александровна, какво правите тук? Аз вас трябва да питам какво правите тук. Какво е станало? Какво ви интересува, госпожице? Благодаря за госпожицата, но аз съм им класна. Личи си, че си дъскалица. Поглеждала ли си се? Какво е станало? Напила се, танцуваше на масата и хвърляше лед по хората. Не съм пияна, аз само се шегувах. Какво? Така. Пуснете ги, аз ще им изнеса една лекция. Ченгетата ще им изнесат една лекция. Ясно. Сега ще се обадя на приятеля си, той познава всички тук и ще се оправи. Леле, колко ме оплаши. Хайде, даваме ти 5 минути. Благодаря. Ей сега. Много ви е силна музиката. Да. Не ме чува. Почакайте. Слава, вдигни телефона. Олег Евгенич, Таня е. Имам нужда от вашата помощ. Таня, спокойно, веднага идвам. Много интересно. Значи някои работим, а други го обръщат на вертеп. Къде е Олег Евгенич? Обеща да се оправи, ако се налага. О, паланка! Ето го и десерта. Десерта ще го донесат полицаите. За какво са ни ченгета? Сами ще се оправим. Я ела да си поговорим насаме. Какво? Къде? Ей там. В сауната ли? Спокойно, не хапя. Влизай. Хайде, ела. Защо го направи? Не знам. Извинявай. Жалко. Много те харесвах. Саша изобщо не пие. Вижте, другирана е. От добро семейство е. Долу ръцете. Така, Саня, Таня, Таня, бързо в колата. Млъкни.
ще ти обърна коленете наопаки. Разбрали? Марш в колата, казах. А вие се връщайте в дупката си. Той кол искаше да ти го завра някъде и да завъртя въжето, а? Разбрали ме? Казах да се качваш. Олег Евгенич, вие добре ли сте? И ти млъквай. След кофите наляво. Знам. Тоест, разбрах. Къде е мустакатият? Чупи ли се? Не дойде. Отидох с Антон. Браво на теб. Не се прави така, Саня. Приятелят е приятел. Нещо свято. За приятел и срещу куршумите, и в огън, и вода се влиза. Довиждане. Довиждане, Саша. Олег Евгенич, много ви благодаря. Няма за какво. Къде е твоечкият? Къде? Той беше заед. Ясно. Разтанцувал ли се? Таня, може би, щом клубът се провали, да идем в сауната, а? Всичко ще е културно. Тип-топ. Няма да ти досаждам. Вярвам на думите на гол човек. Ти пък. Но по-добре е да се прибера. Ясно. Привет, гълъбчета! Какво правите, а? Клюнче в клюнче? Човчица в човчица? Олег Евгенич, аз тъкмо вас чаках. Исках сериозно да си поговорим за вертепа, който сте спретнали. Виждам, че си скочила там и с двата крака. С Алексей само говорихме. Ясно. Има за какво да се говори с Алексей, да. По лицето му се вижда за какво сте си говорили. Предлагам следното. Вие не сте ме виждали, аз не съм виждала сауната. Ясно. Ще се разберем. Дадено. Льоха, ако има нужда, ще помагам. Ролите озвучиха артистите Биляна Петринска, Яница Митева, Христо Озунов, Чавдар Монов, Кирил Бояджиев. Преводач Тоня Микова. Тон режисьор Цветан Дацов. Режисьор на дублажа Мария Ангелова. Студио Медиалинк.